Здравейте! Казват, че няма по-добра мотивация от постигнатите резултати. Аз не съм съгласна. Това означава ли, че ако аз не съм постигнала резултатите, които съм очаквала днес, трябва да се откажа? Не, не съм съгласна. Казвам се Весела Методиева и днес избрах да ви представя метафората за бамбука. Мрежовият маркетинг — това е най-ползваната метафора и има защо да е така. Това е историята за така нареченото растение на хилядолетието – бамбука. На изток бамбукът е символ на жизнената енергия, непоколебима и свободолюбива. Символизира също така вечната любов и лоялните и трайни взаимоотношения. Бамбукът е най-бързо растящото дърво или по-скоро трева на планетата. Казват, че ако стоите и го наблюдавате неподвижно, вие можете да видите как расте, защото то расте до 32 метра на месец, или това означава, че расте средно около по метър на ден или около 5 см на час. Не е ли невероятно? Вие можете да вземете бамбуковото семе днес и да го засадите в градината си. Можете да го поливате месеци и месеци и няма да накарате най-финното стъбло да поникне. Отначало можете да обвините земята, можете да обвините климата за това, че абсолютно нищо не пониква. Може да си помислите, че се нуждае от друга среда и други грижи. Всъщност, това растение е известно със способността си да оцелява навсякъде и при всякакви обстоятелства. Може да помислите, че сте виновни вие, че не знаете как да го накарате да расте. Но истината е, че не става въпрос за нищо от това. Бамбукът е много мъдро растение. През първите 7 години, да, 7 години, расте надолу, разширявайки корните си в дълбочина, изграждайки една солидна и много сложна система от корени. Защо ли? Защото той се подготвя по-късно да постигне най-големите си успехи. Първият стрък се появява през 7-та година и за само 6 седмици той достига забележителен растеж. Всеки, който го види тогава, може да си каже: колко бързо расте! Това е най-бързо растящото растение, което съм виждал някога, само за 6 седмици. Но за да излезеш стабилно, сигурно и непоклатимо, не е лесно. Трябва да се подготвиш много за това. А бамбукът го постига благодарение на 7 години, в които развива корените си. Тогава, излизайки на белия свят, той става мощен. Толкова мощен, че дори когато подрежете няколко пъти, той отново израства до 32 метра за един само месец. Ето защо е толкова ценен. Защото знае как да се подготви за успеха. И ако нещастни обстоятелства го сполетят, той знае как да се издигна отново и да достигне до върха. Освен това, бамбукът устоява и расте благодарение на своята гъвкавост. Всяко друго растение или дърво с дебел и здрав ствол не устоява на силен вятър или ураган, защото е твърдо. От друга страна, бамбукът знае как да се бори с обстоятелствата. Тъй като е гъвкав и адаптивен, той се променя, когато е необходимо да го направи. И сега искам да я попитам: на какво ви напомня историята за бамбука? Споделете ми в коментар. Благодаря ви!